природата няма чудеса. Взимаме неосолена селедка, но как да я съхраним? Тогава учените химици са измислили нещо оригинално. За да не се развалят, добавят в неосолената селедка сух спирт или така нареченият уротропин. Самият той не е смъртоносен за организма, но той няма да запази селедката за дълго. Тогава са измислили да се добавя към селедката малко оцет. Просто се добавя мъничко оцет. На пръв поглед това само би подобрило вкусовите качества, но за съжаление, когато уротропинът взаимодейства с киселината, се получава много опасно вещество, наречено формалдехид, което е забранено за употреба и което е смъртоносно за живата клетка. За справка, формалдехидът е газообразно безцветно вещество с остра миризма. Фигурира в списъка на канцерогенните вещества, притежава хронична токсичност, има негативно въздействие върху генетичния материал, репродуктивните органи, дихателните пътища, очите, кожата. Има силен ефект върху централната нервна система. Водният разтвор на формалдехида, формалин, денатурира белтъците. Използва се за дъбене на желатин при производството на фотолента и за фиксиране на биологични материали, т.е. балсамиране. Ето защо директорите на гробища в Париж, Милано, Хамбург, Кьолн в един глас се оплакват, че вече нямат места за нови погребения. Но не всичко е толкова страшно. Любителите на селедката трябва просто да купуват много солена риба и да я изкисват във вода. 12-ти ден. Здравословното състояние на Алексей се влошава с всеки изминал ден. Относно външния му вид също има какво да се желае. Той с нетърпение чака края на експеримента, след което възнамерява да се откаже напълно от фастфуд продуктите. Преди 35 години Пол Берг, учен от Станфордския университет, е обединил в едно два гена, изолирани от различни организми. Тогава за първи път в историята е бил променен оригиналният генетичен код на един организъм. Като резултат от експеримента е получен хибрид, който не съществува в природата. Така е създаден модифицирания тютюн. Само няколко години по-късно в Щатите започва да се развива индустрията на генно-модифицираните организми – ГМО. Много скоро учените разбрали, че благодарение на генната модификация растенията и зеленчуците стават студоустойчиви, съхраняват се по-дълго и не ги нападат насекоми. Ако в гена, в молекулата на ДНК на соя или картоф или нещо друго се вгради, да кажем, отровния ген на петунията, която е силна отрова и нито едно насекомо не я яде, цялата соя ще стане за тях смъртоносна. Подчинявайки се на инстинкта за живот, насекомите не нападат генно-модифицираните култури. В резултат, добивите се повишават десетки и стотици пъти. През 1994 пред света е била представена разработка на генното инженерство – домат Flower Saver. Гените на домата са кръстосани с гените на риба камбала. Преди за това се е пишело само в научно-фантастичните романи, а днес от тези домати приготвят кетчуп от известна марка. В семената на ориза се вгражда ген на човешки черен дроб, за да стане по-устойчив срещу вредители. Генетичният фонд на картофите съдържа ген от кукиче. Всъщност това е много страшно, защото какви са тези гени, къде ще попаднат, нужни ли са на организма и как ще му повлияят, никой няма ясна представа. Не препоръчвам да се консумират генно-модифицирани продукти. Всичко трябва да е естествено. Каквото е пораснало, това да се яде. Общо в света са създадени около 1000 генно-модифицирани култури, но само 100 от тях са разрешени за промишлено производство. Най-разпространените са домати, соя, фастъци, царевица, ориз, пшеница и картофи. За съжаление, процесът на контрол на разпространението на генно-модифицирани елементи и източници е излязъл от контрол в световен мащаб, т.е. в ход е генетично замърсяване на планетата. Внимание, храна! Гените контролират строежа на клетките и тъканите, тяхното развитие, стареене и смърт. Ако по структура и функция гените са нормални, човек е здрав и жизнено способен. Такъв генофонд осигурява биологичното безсмъртие на нацията. По официални данни, около 70% от храните, продавани в Щатите, съдържат ГМО.
В Русия тази цифра за сега е 6%. Културата, която е подложена на най-много генни модификации, която влиза в състава на голям брой продукти, е соята. За справка, соята е растение от семейство бобови, произхождащо от Източна Азия. От всички отглеждани в света селскостопански култури, тя е с най-високо съдържание на белтъчини. Белтъкът е основната биохимична съставка на соевите семена. Соеви колбаси, соево мляко, соева извара, шоколад, месо. 95% от внасената в Русия соя е генно модифицирана. Така излиза по-евтино. Водещи световни компании използват генно модифицирани продукти, дори за детски храни. Детски кремове, пасти, бомбони, шоколадови десерти, в които се съдържат фастъци и така нататък, всичко това са генно модифицирани продукти. Разбира се, генно модифицирани компоненти могат да се съдържат в фастфуда. И има такива данни, това са данни на Оксфордския университет, за това, че ако един бъдещ баща изяжда около 20 чизбургера и хамбургера, има голяма вероятност детето му да се роди с левкемия. Ако един ученик изяжда около 12 чизбургера и хамбургера, той също след време може да развие левкемия. Тоест, вероятността от развитие на това заболяване се повишава многократно. Не толкова отдавна е била направена експертиза на продуктите на една от най-известните вериги за бързо хранене. Като резултат в състава на хамбургерите и млечните коктейли е било открито голямо количество трансгенни компоненти. Знаете ли, ние много лекомислено се отнасяме към тези бурканчета с модифицирана храна. Ние не четем, а дори да четем, пак може да го купим, защото си мислим, дано и този път ми се размине. Това е толкова характерно за руснаците. Трябва някак да се преборим с менталитета си и да бъдем последователни в любовта си, най-вече към децата или към близките си. И да не ядем нито модифицирана храна, нито храна от категорията на фастфуд. Ако един път сте хапнали, даже ако един месец се храните, няма страшно. Но ако вие 3 години по 3 пъти на ден ядете тези трансгенни продукти, това неизбежно ще доведе до сериозно заболяване. Въпреки че ако човек не е много здрав, симптомите на заболяване могат да се проявят и значително по-рано. Това може да стане след 2 седмици или даже след няколко дни.